attention, please. Варна Тауър, фолни ту. Фолни ту, Варна Тауър, слушаме. 20 Alpha for the first million passenger. Разбрава, фолни ту, водете по Alpha, благодаря. Пътник на летище Варна. Срещнем двумилионния пътник при нас. Давай! Най-спарни. Много следващо се получава. Супер, да. Имам, чакам. Всеки пътник е важен за нас. Времето винаги е с оперейшена. So nice, 1 million.